Пловдив има няколко основни проблема с велоалеите. Трудният момент идва в момента, в който администрацията не иска да те разбере. Нелепото в цялата ситуация е, че подлеза се затваря. И когато велоалеята свършва в нищото. Целта е да стимулираме шофьора да използва колело. В Пловдив има няколко основни проблема с велоалеите, като например велоалеи изградени на тротуара, когато на самото шосе има място. Друго, когато велоалеята слиза частично на шосето, например на спирка на градския транспорт, където често спират коли и всъщност велоалеята става неизползваема. Голям проблем е и когато велоалеята свършва в нищото. Преминаването на пешеходците и на велосипедистите през кръговото на водната палата е много трудно и нелепо в някои отношения. Те първо, велосипедистите трябва да слязат, като пешеходци да преминат през пешеходната пътека. След това заедно с пешеходците, с пешеходното движение да влязат в един подлез, който няма осигурени рампи съгласно наредбата за достъпна среда. Нелепото в цялата ситуация е, че в 8:30 вечерта подлеза се затваря и те трябва да пресекат един много натоварен градски булевард. Дали е трудно да си граждански активист? Не е трудно от гледна точка на това, че не се иска много, за да бъдеш активен до там, че да увличаш други хора и да си говориш с администрация. Трудният момент идва в момента, в който администрацията не те разбере или не иска да те разбере. Велокултура внесохме още миналата година предложение до голяма община за това как смятаме, че е най-добре да се развива велоинфраструктурата на Пловдив. За мен основни показатели, основни приоритети би трябвало да бъдат това, че когато се изгражда една нова улица или се ремонтира, в нея да бъде заложено изграждането на велоалея. Основната ни мечта, да го кажем по този начин, или термина, който вие използвате, хоризонт, е да предоставим възможност на общините да реализират нещо, което ще бъде безопасно от гледна точка на хора, които карат активно велосипед. Да бъдат свързани велоалеите, да се спазва тяхната законова ширина, но все пак да има и място и за пешеходци, и за нас, и за цялостния трафик в града. Аз съм Христо Христов от Сдружение Велокултура. Ние сме практически сдружение от сдружение. Опитваме се стараем се по-скоро да се преборим с лошата инфраструктура за велосипеди и тротинетки в града. За мен целта е не да качим пешеходеца на колело, а да свалим и да стимулираме шофьора да използва колело. Казвам се Костадин Калайджиев, родом от Пловдив и след доста години живот в чужбина, включително и в Холандия, реших да се върна обратно да живея тук. Аз съм Станимир Шаламанов, ландшафтен архитект и активен гражданин. От близо 20 години се боря заедно с други активни граждани за по-добра градска среда.